До този етап са достигнали 6 участници от моята група и днес половината от тях ще трябва да си тръгнат, след като преценим кой се е представил добре и кой не се е представил добре в една много по-камерна среда, където стоиме буквално очи в очи. Супер. Добре. Не е супер, но нормално. Напред. Прекрасно. Чуем се защо Венци е тук. Не знам това е Венци. Аз лично за мен е истинска мистерия какво прави той тук. Станахме приятели, това знам със сигурност. Много бързо така се случи всичко. Да. Преди, имаш чувството, че преди около 2 седмици си бил на кастинг и сега вече ще знаеш дали ще си на финал. И толкова бързо се случва всичко, че аз лично даже не осъзнавам изцяло, че след малко ще ми кажа дали ще бъда в големите концерти или не. Да. Много голям момент, но някакси много бързо стигна до него. Изключително огромен опит. Много интересно да си снимат камери непрекъснато и да се сработвате с хората, да снимат на различни кадри, да се разхождаш, особено на толкова красиво място. Много е приятно. Аз съм ментор на момчетата за втори път, което за мен беше интересно. Те всички могат да са ми синове. Да, има значение кое ще мине. И ако не мина, знам, че всички от тук са много добри. Няма да откажа от някой, който да не е добър. Изключение на Венци. Искате да знаете какво става зад сцената на X Factor? Влезте в канала ни в VBOX 7, харесвайте и споделяйте! Фуа!